топката. Избра да се спре, да се завърти. След това Суа шутира към вратата. Луков избива. Първо опасно положение. Можем да кажем още един удар към Луков. И много добро решение на Кориор да комбинира с Мазир Суа. А след това и удара на Стефан Велев. Също бе този път за Черно море. Отново извеждащо подаване за Кориор. Този път той по-добро удар на Кориор над вратата. Централният нападател Иван Коконов решава да шутира. Пак неговите съотборници поправиха неговата неточност. Топката е загубена и сега Пабло Гарсия с извеждащо подаване за Сердюк. Удар на Сердюк. Притеснява от никого да прати топката в наказателното поле. Удар сега към вратата. Дълго подаване към Томислав Йорданов. Ще стигне той до топката. Опитва технично да прехвърли вратаря на Черно море. Не остави шансове за Дюгеров. Подаване към Кориор. Сега той опитва подаване към Сердюк. Не успя да оцели топката. Сега пак шут, рикошет. Този Мартин Луков. Подаване към Кориор, който в последния момент реши да... Василев обаче стига до топката. Удар на Кориор! Страхотно изпълнение на Матиас Кориор. Да не кажем лошото изчистване на Давид Кик. И след това Велисой Василев изигра своята роля в това да прати не... Иван Тилев, сега Кики се бори. Прати топката в наказателното поле. Неуверени действия на Иван Дюгер. При следващото спиране на играта. Дали това няма да бъде при втория гол на Черно море? Не, града. Обаче отново гледаме, тъй като Кориор искаше корнер. Средюк обаче получава един на един с Алекс Петков. Дали ще успее да го преодолее? Добре застава Алекс Петков. За сега преодоляна обаче вече. Удар на Евгений Средюк. Първоначално бе изтласкан от Алекс Петков извън наказателното поле. След това може би да стигне до почете гол. Преди това обаче с шанс за Черно море. Ще има ли трети гол тук? Удар спасяване. Отново не особено уверено. Димов, удар на Димов.